Здравейте хора, аз съм Ивко и днес ще играем с един мой приятел, който пак се казва Кико. Аре ти си, казвай. И здравейте хора, аз ще правя клип с моя приятел Ивко. Кажи си името. Аз вече ще ти го казах, ама не на Да. Кико. Да. Добре хора, нека започваме. Ще играем заедно. Да, само да се срещнем, аз да чискам вече. Цъкам. Аз имам няколко. Цъкнах. И аз вече цъкнах. Ако ти ма видиш... 69. Ти си втори, аз съм трети. Аз ще изпреваря първи, да бе. Знам. А пък аз ще изпреваря, аз втория. Понякога ни се бъгват. Аз съм на първо, а пък той на Веня ми показва, че аз съм на първо, а пък той мисли, че аз съм го изпреварил. Да. Много се бъгва, тъй, че може да видите на него тъй. Да. Няма да го съединявам този клип, защото вече не ми става, не знам що. Само един път ми стана, ама на кой ще вярвам? Ето започва. Започва. Хора, започвай сега! Сега ще видите колата да Кико, тя е почти същото като мен, където е различен. Червен цвят беше, нали? Да. Само където са различни номерата. Ари, започвай! Ари, започвай! Аз вече го изпреварих. Не е вярно. Аз не ви да изпреваря. Ти си на второ място. Да, аз съм на второ. Да. То с първи да ви ручива по-назад. Направо. На пето място. Няма да. За малко да изпреваря. Теле. Да. 17 добър ден. И аз ти знам. Хора, Кико ще остава малко назад. Както виждате, съм на четвърта позиция. На четвърто място. И ми ще плача. Ама ще спечелиш поне пак пари. Това му е първия клип. Посетете страницата му, сега после ще видим как се казва. Аз като празнат да ми достигнете. Няма. Моля ви, поне 10 абоната. Офадви! Аз имам 19. Сериозно? Да. Да. И двамата правим. Да. Колата ми е леко потрошена, ама карай. Аз имам и други коли. Нали? Аз имам 4 коли, а пък ти 3. Аз имам 3 писти също. А пък аз 2. Да. Той си купи днеска втората. Да. И то с кола. Доста якичка. Да, Вие защото... трябва да се изтеглите с игра, много е яка. На мен те би харесва, че можеш да се играе искам с... да ви кажа нещо. Може да се изтегли само на телефон или на таблет. На компютър вече не знам. То с как ме изпревари, бе? Да, наистина те изпревари. То с тището. То с тището идва. Направо, даже аз го виждам, че те изпревари на второ място си. Да, бе, аз вече го изпреварих обаче. Да, точка. Омъгъл е пак. Бобо стига. Не. Мога да го Мога сега още да спечеля 535. Не, няма да спечеля. Хвати го. Бобо. На второ съм, гадост. На второ съм, хора, приключихме и ще го пусна на пауза, че си на четвърти. Да. Хора, започваме. Гледай, че как ще ги изпреваря. И аз съм на пето. Аз съм на пета пък. Омага, защо всички винаги се втурват по стеничи. Аз съм на първа. Ти си на трета при мене. Ти си на пета. Да, на пета съм. Ивко печели. Абе, стига, бе, Бобо. То го си досадят. Тук всички се изпреварват, хора. Супер, вече съм на шеста. Трябва да ги изпревариш. Аз съм на първа позиция. 60... Това да ми направи дрифт, без да пипам нищо. Сериозно? Да, бе. Омага. Ти на кое място си? На кое място си? Ами на 6. На 6. По пътя. Хора,
Само да ви съобщим, че двамата сме от една марка и двамата сме лайт, Да. като лайтинг Да. на Clash Royale. И той има Clash Royale, може да ви покаже клипове на Clash Royale. Да. Човек, ти си най-малкия, не можеш да правиш клипове. Не сме! Само в една и съща марка, само че сме различни номери. Бобо. Карам, това не знам дали е истинска, такова може да достигне. На четвърта скорост ли си? Да. И аз. Аз съм на 200 и да знам колко. Аз майче ще спечеля купа. Ти обичаш ли да спечелиш? Да, разбира се. Аре, няма ли да го изпревариш то стрич? И аз съм на петата. Аз печеля. Купа. Айде, готово. Чакай бе, има още една. За сега започваме. И хора, завъртахте се сега. Ти си на четвърто вече. На пето си. Аз мога. На трето си. Да, на трето съм. Аз так виждам от тук. Значи той е черния 69 номер, нали? Да. С червен цвят. Да, съм 69 номер. А пък аз съм 40 оранжев номер, а пък цвета ми е червен пак. Ти си на трето място. Да, на трето съм. Ама аз съм все още. Ще изпревари. Не вярвам. Аз си го виждам. 12 номер ще изпревари. Кой 11 номер, бе? Изпревари там. 700! Да. Омага, той е много добър. Той се телепортва. Да, и ще изпревари, нали? Ти не беше честно. Човек, аз не те виждам. Какъв номер си? 40 оранжев. Абе, не и той, бе. Майче го изпреварих. Да, изпреварих го. Ама той пак ще ме изпревари, да. Ай, стига Бобо! Имаме един приятел да отмина на база. Да, наистина и вече надразни. Ари, но и на разсейва винаги. Аз съм втори. Сериозно, аз съм втори. Ами двамата па. Не, сега съм трети. Ти си на четвърто място при мене. Докато при мен ти си на втори. Сега, да, ти си на втори, аз съм на трети. Аз го изпреварих. Сега съм на четвърто. Да, наистина. Той път наистина ще четвърти. Направо. 69. Ти на коя обиколка си всъщност? Аз съм на пета. Ари хора, ари! Победих го! Четвърта. Хора, ари, пускаме го на пауза и няма да играем двамата, защото сега няма да имаме интернет.